Добър ден, вие гледате Nextract TV. В момента сме в Русе. Времето е, както виждате, много така изключително бяло, но няма значение за това. Какво да ви кажа, гледате първото демо клипче на Nextract TV. Разказвам тук някакви истории. Отдавна не съм се появил в YouTube, но маята, но живота се продължава. Малко реклама, но знаете, че няма спонсор, те че и без реклама ще остане. Ето, искам да вляза или да изляза извън. Искам някъде да отида да си оставам там. Там е най-добре да отидеш. В друг свят, друга държава, друг континент бих казал. Но така е историята в нашия живот. Всеки се бори. Някаква страна те разделя да бъдеш такъв. И живота се продължава. Нека вървим напред. Да разказваме какво става в нашия град. Както виждате, хората се борят. Опитват да се покажат. Някой човека с камерата да не се убие. Можем да го дадем в ефир, да го видят хората. Ето го, човека с камерата. Нека го поздравим. Така вървим по пътя. Изпълня да видим това, когато не е идвал в Русе. Това е Рига. Много як хотел. Особено в Икополе се ставаха там, си спомням. Идеална бабка. Рига. Така. Ето малко надписчета. Ето от скул културата. Нямам нищо против чалгата, но просто не слушам такава музика. Това е истината. Гледате Nextract TV. Няма спонсора, но си намерим някой ден. Първото демо клипче. Йо, Нига. Поздрав за TV операторчето. Еп, Нига. Вървим по улицата и снимаме. Няма значение, че хората минават. Ще се продължим да снимаме. Нека видим истински истории в този живот. така кученци си върви. Как се бе? Елате да се насладим на... Е така, ако виждате малко